Теодор Андреев разказа за вълната от поздравления заради завоювания приз. Между другото, новината бързо се разпространи и последваха стотици поздравителни коментари, които, между другото, имат много окуражаваща роля. И наистина съм благодарен на всички, които ме подкрепиха. И бих искал да благодаря не само на всички, но и на всеки от тях по-отделно. В студиото на предаването Темите той разказа за самата Олимпиада и кое му е донесло успеха. Общо бяхме 109 човека. Внушителна бройка, но имаше няколко градове, които имаха по-голям брой, отколкото средното. Имаше области с по един представител, какъвто е и моят случай, а имаше и области, които изобщо не бяха излъчили представител. Теодор Андреев е категоричен, че не трябва да забравим историята си, защото народ, който забравя миналото си, е обречен на гибел. Защото произхода дава обяснения за много неща. И между другото, първите крачки вече са направени за разпространяване на историческото знание сред младото поколение. Има множество фейсбук страници, които разпространяват историческо знание, например, Сдружение Българска история. Те полагат големи усилия за разпространяване на историческо знание. Цялото интервю може да гледате този петък в предаването Темите.